Доктор Дончо Баксанов работи за по-лесен достъп на земеделците и животновъдите до европейските пазари. Като областен управител той успя да осигури близо 400 милиона лева европейско финансиране за областта. Той винаги е близо до хората и популяризира изнесените приемни в градовете от региона. По време на първият мандат на ГЕРБ реновирахме централната градска част. Направихме основен ремонт на улиците и изградихме детски площадки. Финансирахме проекти за енергийна ефективност и обновихме училищата в Пазарджик, Панагюрище и Пещера. По времето на това правителство направихме основен ремонт на пътя Батак до Спат. България има нужда от подкрепа за малките и средни предприятия. Ще работя за защита на българският потребител и по-стриктен контрол върху храните. Ще се боря в най-скоро време да започне ремонта на централната гара в Пазарджик. Искам моя град да получи финансиране за изграждането на околовръстен път. Имаме воля да довършим започнатото. Аз съм доктор Дончо Баксанов, кандидат за народен представител на ГЕРБ от Пазарджик. Купуването и продаването на гласове е престъпление.